Кой и защо нападна бившия президент на БФС Валентин Михов в столичния квартал Младост тази нощ? За какво се разбраха лидерите на страните от Европейския съюз в Брюксел и какво си казаха българският премиер Бойко Борисов и председателя на Европейската народна партия Доналд Туск? Коронавирус в Белия дом. Как американският президент Доналд Тръмп и съпругата му Мелания се оказаха с COVID-19? Здравейте, с обедните новини по света и у нас. Бившият президент на Българския футболен съюз Валентин Михов е бил нападнат и пребит тази нощ близо до дома си в столичния квартал Младост 3. Михов е в военно-медицинска академия, няма опасност за живота му. Иво Никодимов е на мястото на инцидента с детайлите по случая. Добър ден, Иво. Добър ден, Юлия. Това, което можем да кажем, че нападението е станало малко след полунощ, около 1 часа след полунощ. Ето тук, в този тунел или безистен, който се намира, Валентин Михов се е прибирал към дома си, когато е нападнат в гръб. Това каза той, като разговаряхме по-рано днес с него по телефона. Бил е нападнат според него от хора професионалисти, но най-вероятно погрешка. Разследването работи по версия, че може би цел на нападението пък е било грабеж от Михов. Не може на този етап да се каже дали двама или трима са били неговите нападатели. Противоречиви са в това отношение данните, с които се разполага, но те са се оттеглили през безистенството към междублоковото пространство и се издирват. Полицията провежда и огледи. Сигнала за нападението над Валентин Михов е подаден от неговата съпруга. Той е откаран във военно-медицинска академия. Няма опасност за живота му. Има наранявания, разбира се, по тялото му от това, което се е случило. По-рано днес и Бюлент Мюмюнов разговаря с Валентин Михов по телефона. Ако сме готови, можем да го чуем. Да, имаме готовност да го чуем. Отивам към по-добре. Тежка нощ ще изживели. Еми, имаше малко проблеми. Се оправяме, оптимистите. Не знаете на защо се е получило така? Смисъл, нямате ясна идея? Не, не. За мен е най-вероятно е грешка. Издирват се нападателите над Валентин Михов. На този етап се работи по абсолютно всички версии за причините за това нападение. Благодаря ти за тази информация, Ево Никодимов, с детайли за нападението над Валентин Михов. А в този час министърът на транспорта Росен Желязков и на икономиката Лъчезар Борисов подписва договора за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ по процедурата за подкрепа за малки и средни фирми, извършващи автобусни превози за преодоляване на икономическите последствия от COVID-19. Средствата се предоставят чрез схема за подпомагане от транспортното министерство, а с повече подробности сега включваме репортера ни Николай Минков. Здравей! Добър ден! Буквално минути и неделя до официалната церемония по подписването на новата схема в подкрепа на българския бизнес. Както ти каза, става въпрос за подпомагане на малки и средни превозвачески фирми. За целта на лице са 30 милиона безвъзмездна помощ, осигурени от оперативна програма «Иновации и конкурентоспособност». Могат малките фирми да се възползват между 3000 и 450 хиляди лева. Единственото изискване е да докажат оборот през миналата година 8%. Така че очакваме да видим как ще заработи тази схема. Впрочем, нека да видим и чуем какво мислят от бранша. Това е една доста дълго чакана от нас мярка. Много труд положихме с колегите от двете министерства, за което много им благодаря. Наистина е жизнено важно за нас тя да стартира, защото тя ще даде една глътка въздух на целия бранш, за да можем да оцелеем, защото ситуацията наистина е много драматична в всичките сфери на транспорта. Било то случайни превози, било превоз по редовни автобусни линии, специализирани превози. Виждате, че постоянно сме в някакъв стрес, дали децата ще продължат да учат, дали хората, които на практика извършват този вид превози ще могат въобще да работят зимния период. По отношение на туристическите пътувания ситуацията също е доста тежка.
Три са основните варианти за увеличаване на пенсиите – индексация, преизчисляване и осъвременяване. Какво точно означава това, обясни в деня започва председателя на Комисията по труда и социалната политика Хасан Адемов. Осъвременяване на пенсиите е възможно по така нареченото швейцарско правило. Преизчисляване може да се направи за тези, които са пенсионери, но продължават да работят. Третият начин е свързан с промяна на коефициента, който в момента е 1,2 за всяка година стаж. Вторият стълб от частните фондове също би трябвало да доведе до увеличение на пенсиите на хората, които го получават. Там има няколко проблема, които трябва да се изчистят. Един въпрос е с коефициента на редукция, какъв който трябва да бъде навлен, някъде между 7-8% по актуерски разчети. И вторият въпрос, който трябва да бъде решен, знаете, че има един срок, преклузивен срок, 5 години преди възрастта за пенсиониране по общия ред, осигурените лица могат да прехвърлят средствата от индивидуалните си партиди в Държавното обществено осигуряване и в Сребърния фонд. Този срок е най-голямата част от тези пенсионери, тези жени, които предстои през следващата година да се пенсионират, да получават средства от втория стълб, са изпуснали този срок. Ако осигуряването е коректно през всичките тези 20 години и е над средния осигурителен доход, тогава двете пенсии през всички положения ще бъдат по-големи от една. Лидерите на държавите от Европейския съюз постигнаха съгласие за налагането на санкции срещу Беларус и призоваха Турция да започне мирен диалог с Гърция и Кипър за разрешаване на конфликта в Средиземно море, свързан с сондажите за нефт и газ, които Анкара извърши в водите на двете държави. В срещата на върха в Брюксел, която продължава и днес, участва и българският премиер Бойко Борисов. Още от кореспондента ни Десислава Апостолова. Сега добър ден! Добър ден от Брюксел. Да, днес срещата на върха продължава с въпроси, свързани с автономността на Европейския съюз, вътрешния пазар и дигитализацията. Преди да отиде на срещата на върха, българският премиер Бойко Борисов се срещна с лидера на Европейската народна партия Доналд Туск. Той публикува видео във Фейсбук страницата си, а преди буквално минута Доналд Туск също публикува пост във Фейсбук, в който писа, че е имал открита дискусия с Бойко Борисов и че са обсъдили въпросите, свързани с правовата държава и борбата с корупцията. Българският премиер говори пред камерата на Европейския съвет на влизане в навлизане на заседанието. Чуйте какво каза той. Сега ще дебатираме и равнопоставеността ни в отношенията си и търговските, включително с Китай. Но темата, която много благодаря на съвета, че ще разгледа, това е и общите автономни решения на Европейския съюз като цяло относно COVID-19. Аз продължавам да считам, че ние относно цялостното медицинско оборудване, включително ваксини, лекарства и, разбира се, болнично такова, трябва да бъдем абсолютно автономни като Европейски съюз от вноса от трети държави, още повече, ако имаме по-трудни политически отношения с тях. В това отношение България готови да се включи с това, което реорганизира като своя продукция, защитни облекла, маски, шлемове, респиратори и всичко останало, което касае този процес. Късно тази нощ европейските лидери се разбраха и за дълго очакваните санкции срещу Беларус. Какви други решения бяха взети, вижте в следващото видео. Александър Лукашенко за сега не е сред лицата, на които Европейският съюз ще наложи санкции, но според председателя на Европейския съвет Чарл Мишел, списъкът може да се промени. Решихме да наложим санкциите, за които бяхме взели решение преди няколко седмици. Това е ясно послание и означава, че утре с писменна процедура ще бъдат наложени санкции на Беларус. Знаете, че става дума за списък с 40 имена. Убедени сме, че народът на Беларус има правото да определя собственото си бъдеще. Нашето намерение е да продължим с усилията в посока подкрепа на важните ценности, като свободата на медиите, свободата на словото и гражданското общество. Кипър беше единствената държава, която спираше санкциите срещу Беларус, с искане те да бъдат обвързани и с налагането на санкции срещу Турция заради сондажите за нефт и газ в Средиземно море.
Санкции срещу Анкара обаче за сега не се предвиждат. Европейските лидери призоваха Турция да се въздържа от провокации и да се разбере с Кипър и Гърция. В замяна Европа обещава на Турция продължаване на сътрудничеството по въпросите на миграцията и задълбочаване на търговията. Искаме позитивни и конструктивни отношения с Турция. Това ще бъде от много голям интерес и за Анкара, но ще сработи само, ако провокациите и натискът бъдат прекратени. Ето защо очакваме от тук нататък Турция да се въздържа от едностранни действия. В случай, че те се повторят от страна на Анкара, Европейският съюз ще използва всички налични инструменти и възможности. Разполагаме с инструментариум, който може да се приложи веднага, но не това е целта ни. Ние искаме и бихме предпочели да работим по нови, дългосрочни отношения между Европейския съюз и Турция. Европейските лидери призоваха Русия да извърши безпристрастно международно разследване на отравянето на Алексей Навални, а призиват към Армения и Азербайджан е да седнат на масата за преговори. Срещата на върха продължава и днес с въпроси, свързани с дигитализацията и вътрешния пазар. Продължаваме да следим срещата на върха. Преди малко лидерите вече започнаха своето заседание. Благодаря, ще очакваме подробности в следващите емисии. Десислава Апостолова с новините от Брюксел. И към Народното събрание сега мнозинството в парламента създаде временна анкетна комисия за разглеждане на проекта за нова конституция, предложен от ГЕРБ. Комисията ще работи 2 месеца. С подробностите сега от Народното събрание включваме Александър Марков. Добър ден! Да, здравейте! С гласовете на ГЕРБ, Обединените патриоти и Воля беше гласувано съставянето на временна анкетна комисия, която да дебатира и предлага промени в проекта на ГЕРБ за нова конституция. Председател на комисията ще бъде Десислава Атанасова от ГЕРБ, заместник-председател Искрен Веселинов от Обединените патриоти. Комисията ще работи 2 месеца и първоначално трябваше да бъде съставена от 16 депутати. ДПС обаче отказаха да участват в гласуването. БСП гласуваха против с аргумента, че цитирам, това е безумно начинание, чиято основна цел е да спечели още време за управлението. Вижте още атмосфера от гласуването в залата. Предлагам за председател Десислава Атанасова и за членове Красимир Ципов и Тома Биков. Под групата на Движението за права и свободи няма да има предложения, виждам. Колегите напускат залата. Предлагам за член от групата на независимите господин Спас Панчев. Благодаря. Вие наистина сте решили цирка да бъде пълен и да бъде до край. Може ли секретаря на парламентарната група на ГЕРБ да предлага от името на независимите Спас Панчев? Гласувахме против по принципни съображения. Сега обаче, когато видяхме и състава на тази комисия, която между впрочем вие така направихте и с нарушение, грубо нарушение на правилника, предлагайки от ГЕРБ независим народен представител да участва в нея, сме категорично убедени в нашата правота, както по принципни съображения, така и по отношение на състава. Пожелаваме ви успех в това начинание, което е абсолютно безумно. Благодаря ви. От опозицията коментираха и резолюцията на Комисията по граждански свободи на Европейския парламент относно България, приета късно с нощ и определяйки е като звучен шамар в лицето на управлението, което трябва да подаде оставка. Вижте още. Какво направи Европа? Всъщност тя ни показа това, което всички знаем. Чрез този позорен списък показа отвратителната среда, в която живеем. По този начин Комисията по граждански права, която между другото е избрана да защитава основните ценности на Европейския парламент като върховенството на закона, като демокрацията, като гражданските и основните свободи, недвусмислено сваля доверие от управлението на Борисов и бих казал го изпраща в международна изолация. Да припомня, резолюцията, приета късно с нощи в Европейския парламент, изразява своята категорична подкрепа за исканията на българските граждани за справедливост, цитирам, и изразява притеснения от конституционната реформа и възможността да бъде прият нов изборен кодекс месеци преди провеждането на нови парламентарни избори. Благодаря ти за тази информация, Александър Марков, на живо от парламента. И към другите акценти от деня. Началната учителска заплата от януари става 1260 лева, каза днес министърът на образованието Красимир Вълчев. Трябва да се работи обаче и за повишаване на най-ниските заплати в сферата на висшето образование. Вълчев присъства на конференция на Синдиката на българските учители. Той отбеляза, че повишените заплати на учителите са довели много млади преподаватели, почти няма незаети места, попълнени са и бройките
за студенти по педагогика. Променила се и средната възраст на българския учител от 53 години преди няколко години на 49 сега. Министърът коментира и разрешените вече ученически екскурзии. Те обаче ще са до една седмица и се препоръчва да са през юни. Трябва да се спазват и всички мерки за сигурност. И сега към последните данни за разпространение на коронавируса. Още 263 души са с положителен тест за COVID-19 в страната. Направени са 4843 теста. Това означава, че 5,4 на 100 са носители на вируса. В болница са настанени 857 пациенти. Оздравелите са 153 за изминалото денонощие. Жертвите на щама са се увеличили с 7 души, показва данните на единия информационен портал. Доналд Тръмп и съпругата му Мелания са с коронавирус. В Твитър американският президент написа, че резултатите от тестовете и на двамата са положителни. Няколко часа по-рано една от близките съветнички на държавния глава Хоуп Хикс беше диагностицирана с COVID-19. Не е ясно как заболяването ще се отрази на кандидат-президентската кампания на Тръмп. За развитието на събитията Доналд Тръмп обяви в Твитър. Тази вечер първата дама и аз дадохме положителни за COVID-19 проби. Карантината и процесът по възстановяването ни започват незабавно. Ще минем през това заедно. И първата дама Мелания Тръмп написа пост в Твитър. Както много американци, така и ние сме под карантина заради положителни COVID-тестове. Чувстваме се добре, написа първата дама и добави, че отложила всичките си ангажименти. Моля ви да се пазите, всички заедно ще се справим, завършва твита си госпожа Тръмп. Тестовете на семейство Тръмп са направени след като стана ясно, че съветничката на държавния глава Хоуп Хикс, която пътува с тях до Охайо за дебата с Джо Байден, е болна от коронавирус. Хикс се чувства добре. Всичките й контакти са проследени, спазена е процедурата по тестване и уведомяване, коментираха от Белия дом. В писмено изявление на личния лекар на Доналд Тръмп Шон Конли се посочва, че президентът и съпругата му се чувстват добре и ще останат в Белия дом по време на лечението си. Доктор Конли изразява убеждението си, че президентът ще продължи да изпълнява задълженията си. Няма да прекъсва работата си. Не е ясно обаче как диагнозата ще се отрази на президентските избори в Съединените щати, до които остава 32 дни. Под въпрос е втория дебат с претендента на демократите Джо Байден, насрочен за 15 октомври. Туитът на Тръмп за положителните проби буквално взриви интернет. Редица политици, сред които и председателят на Европейския съвет, пожелаха бързо възстановяване на американския президент. Той не е първият световен лидер с COVID-19. По-рано през годината коронавирусна инфекция преболедуваха британски премиер Борис Джонсон и президентът на Бразилия Жир Болсонаро. Тенденцията за ръст на заболелите от COVID-19 по света продължава. Великобритания обмисля налагането на още карантини по райони в Северна Англия. Лондон въведе 14-дневна карантина за гражданите, които пристигат от Полша и Турция. В Испания споровете между централната и местната власт в Мадрид за частичните карантини продължават. Няколко големи квартала на испанската столица са под пълна карантина, което предизвика недоволството на местните. Френските власти обмислят въвеждането на най-строги мерки в Париж. В глобален мащаб носителите на заразата са над 34 милиона души. Изпочупени стъкла, отнесени покриви и прекършени дървета остави след себе си бурята Алекс, която бушува в северозападна Франция. Най-сериозно е положението в Бретан. За няколко населени места в района бяха издадени предупреждения за ураганни ветрове. Регистрирани са пориви с скорост 186 км в час, което е абсолютен рекорд в историята на Франция. Нанесени са значителни материални щети, но няма данни за жертви, както и за прекъсване на електроподаването. Стихията намали мощта си и в следващите дни времето ще се подобрява, прогнозират синоптиците. У нас президентът и върховен главнокомандващ Румен Радев назначи досегашния командир на военновъздушните сили генерал-майор Цанко Стойков за заместник началник на отбраната и го повиши в звание генерал-лейтенант. В словото си на официална церемония в Гербовата зала държавният глава акцентира върху предизвикателствата, с които трябва да се справи висшето военно ръководство в условията на освояване на новото въоръжение и интегрирането му с съюзниците ни от НАТО, визирайки новите самолети F-16, Блок 70, строящите се нови два патрулни кораба и финализирането на конкурса за нови бойни машини за пехотата. Вие ще трябва да намирате устойчиви решения по отношение на проблемите с незадоволителното състояние на основни образци техника и въоръжение, недостатъчно ресурси за подготовка
и некомплект и отлив на личен състав. Вашето най-голямо изпитание ще бъде да поддържате и развивате нови способности при ограничени ресурси, без да допускате отпадане на важни задачи и загуба на човешки живот. Министерството на отбраната отваря офертите за новите машини на пехотата. До финала бяха допуснати две компании, финландска и мултинационалната с американско участие. Близо 1,5 млрд. Лева е стойността на проекта. Според предварителните планове трябва да закупим 150 машини за 3 батальонни бойни групи, доставка на системи и допълнително оборудване, както и обучение на състава. Тестовете на машините на класираните фирми също се забавиха. Заместник министърът на отбраната Анатолий Величков увери, че за сега няма да има преговори правителство, докато не приключи тази процедура. Присъдата за катастрофата с журналиста Милен Цветков може да се очаква през март до година. Това прогнозира сутрешния блок на БНТ адвокат Марин Марковски и обясни как в правото се прави разлика между умисъл и непредпазливост, което според него ще определи тежестта на присъдата за обвиняемият Кристиян Николов. Според прокуратурата е доказано безспорно, че шофьорът на автомобила, блъснал този на Милен Цветков, е именно обвиняемият Кристиян Николов. И още, че Николов е бил пиян и другиран, но е разбирал смисъла на своите действия. Кристиян Николов е с мярка за държане под стража. Катастрофа между трамвай и товарен камион в столичния квартал Дружба. Няма пострадали. Сблъсъкът е станал на кръстовището на булевард Христофор Колумб и Искърско шосе. Сигналът е подаден преди 6 часа тази сутрин. Половин час по-късно движението в района е било възстановено. В трамвая е имало една възрастна жена, но тя не е пострадала и не е поискала медицинска помощ. Жители на столичния квартал Дървеница излязоха на протест. Повод за недоволството им – липсата на топла вода близо 4 месеца заради ремонт на топлофикация. Кога ще бъде решен проблемът в репортажа на Стела Илиева? Отново без топла вода. Така започна поредната сутрин за жителите на квартал Дървеница. Подмяната на тръби и изграждането на бетонни съоръжения трябвало да приключи на 20 август. И в условия на COVID-криза цял квартал да няма топла вода в продължение на 3 месеца е просто потресаващо. Да се върне това, което беше преди. Децата няма къде да играят, хората няма къде да ходят. За да преминат хората по другата страна на тротуара, са длъжни да минат през ето този опасен и импровизиран мост. Разходете се из квартала, вижте, не съм сигурен, че Бейрут след взрива има нещо общо дори с това, което ще видите в нашия квартал. Кметът на район Студентски съобщи, че са в комуникация с Топлофикация София. Писменно сме ги уведомили, че от тук нататък текат неустойките, които следват по закона. Не можем да очакваме хората да проявяват съпричастност, след като виждат на всяка крачка нехайство. В писмен отговор до БНТ Топлофикация София заяви, че част от причините за забавянето на ремонта са заради метеорологичните условия, както и на големия обем подготвителни дейности. Топлофикация София покани представители на засегнатите блокове на среща. Тук се намира строителните разкопки, тук се намира изобщо това е проблемната зона. Да. Нека Топлофикация дойде тук в понеделник в 4 часа. Ремонтът трябва да приключи на 7 октомври. 2 октомври е повече от 10 години световен ден на ненасилието, обявен от ООН, защото 2 октомври 1869 година е рождения ден на една от трите най-влиятелни личности на второто хилядолетие – Махатма Ганди. Миналата година беше юбилейна, целият свят чества 150 години от рождението му. Днес ви показваме за пръв път уникални снимки на Ганди, направени от една от най-светлите личности на Европа и света през миналия век – българинът Борис Георгиев от Варна. Борис Георгиев от Варна, така се е подписал големият наш художник, гражданин на света, наричан навсякъде художник на духа. Рисувал е Айнщайн и дъщеря му, Махатма Ганди и съпругата му Кастурба, Рабиндранат Тагор, Джавахарлал Неру, кардинали. Борис Георгиев оставя силна следа в живота на Махатма Ганди, пророкът на ненасилието, единственият от нашата цивилизация, победил насилието с ненасилие. Борис Георгиев е единственият художник, който рисува Махатма Ганди по време на молитва в ашрама му във Вардха в Индия.
На портрета има надпис от учителя в нозете на бедните хора. И му прави уникални снимки как се моли, медитира, работи на чакръка, среща се с хора. Това, което ги сближава, разбира се, отношението им към живота. Не само живота на човечеството, но и живота, който може да се каже на всички живи същества на Земята. Трябва да оценим голямото доверие, което е имало между двамата велики политика и водача Махатма Ганди и художника Борис Георгиев. Махатма, великата душа го нарича на времето Рабиндранат Тагор, но той не се е възприемал да го величаят и сам себе си е наричал Алпатма, малката душа, равен на всички обикновени хора. Месец на китайския творец и дисидент Ай Вейвей в Лондон. На едно от емблематичните места в мегаполиса Пикадили Съркъс върху огромни екрани беше излъчен първият от поредицата видеоклипове на Вейвей. Инсталацията е наречена Нью-Йоркски дни, а авторът за първи път използва дигитални платна. Двуминутните послания ще разказват за живота на артиста, за политическата му и обществена дейност, за приятелството с друга икона в изкуството Анди Уорхол. Всеки ден от месеца между 19.20 и 19.22 местно време жителите и гостите ще могат да видят нов двуминутен епизод. Целта е да предизвикам размисъл и дебат, казва Вейвей, с помощта на силно послание, което съчетава визуални ефекти и цитати от текстове, писани от него. Така се разделяме. Още новини ще откриете на сайта ни. Споделяме важното и на страницата на Посвети у нас във Фейсбук. Останете с програмата на БНТ. Веднага след синоптичната прогноза с Ева Кикерезова започват новините на турски език. Колегите днес празнуват 20 години. Довиждане!